Пиеш ли твърде много кафе и искаш ли да го намалиш? Ако отговорите на този въпрос е да, това видео е за теб. Преди доста време, може би вече 2 години някъде, намалих и така тотално спрях да пия кафе, тъй като считам, че реално не ми е нужно. Мога да имам достатъчно енергия през деня и без да ми се налага да пия кафе 1-2 пъти на ден. Какво всъщност правя, за да успея по този начин да не пия кафе? Първото и най-важно нещо, както вече няколко пъти говорихме в други видеа, е водата. Тя енергизира нашето тяло, дава му така необходимата енергия на клетките, за да могат те да работят по един оптимален начин. Ако клетките ни не са достатъчно хидратирани, тялото страда и съответно не работи правилно. Това, което аз правя, е сутрин да си пия половин-1 литър вода, за да може деня ми да тръгне добре, и след това наредовно следя внимателно да пия достатъчно количество вода през деня. Като е хубаво малко преди да се почувстваме жадни, вече да сме пинали вода. Другото нещо, което мога да ви посъветвам от личен опит, тъй като обикновено по обяд, когато сме на работа, след като си хапнем, много често на нас ни се доспива. Това се случва, тъй като организмът ни трябва да обработи тази храна, която сме приели. Съвета ми тук е да хапвате малко по-лека храна и съответно при необходимост може да си взимате и храносмилателни ензими. Те помагат на нашето тяло да разгради храната първо по-бързо и по-лесно и второ да усвои по възможно най-добрия начин хранителните вещества от нея, което пък дава още енергия за тялото. Другия ми съвет е да използвате добавка, която да ви дава качествени хранителни елементи и вещества, като например зелената енергия или водораслите АФА. Водораслите, например, съдържат елемента в тях, които обогатяват тялото ни и му дават необходимите нутриенти, за да работи по един възможно най-добър начин. Като един бонус съвет бих добавил и редовното движение. Хубаво е на работа, когато сме особено през деня, зависи каква ви е работата, но примерно аз стоя седнал през по-голямата част от времето. Добре е от време на време да станем, да се раздвижим малко, да се поразтегнем. Също така, ако имате възможност, може в обедната почивка да си направите една кратка разходка или някакъв друг вид движение. Стига да има движение, би било супер. И също така да не забравяме да дишаме. Дишането също е много важно, то ни зарежда с кислород, а кислородът, знаете, също дава енергия на нашето тяло. Специално при работата на компютър, както аз стоя по цял ден, обичаме много ние не го обичаме, но то някак се случва, свличаме се от стола, свиваме се тук, диафрагмата и частта, в която дишаме. Затова е добре да стоим по-изправени на стола и да дишаме с цялото си дишане, т.е. с диафрагмата, с корема и с гърдите, през определен период от време, когато се усетим, че сме взели да се свиваме, да дишаме по-бавно и както се едно ще заспиваме. Така че това са моите съвети, това поне аз правя в ежедневието си, което така ми дава достатъчно енергия, за да мога да съм пълноценен, да работя добре, да имам енергия и не ми се налага да пия кафе. Нещо важно за кафето, което не искам да забравя да споделя. Обикновено, ако опитате да спрете кафето директно, ще почне да ви боли главата, което не е много приятно. Препоръката ми е, ако пиете повече от 1-2 кафета на ден, да намалите постепенно количеството, като същевременно пиете достатъчно вода, за да може това главоболие да не е толкова осезаемо и да не ви пречи до толкова голяма степен. Обикновено в рамките на седмица, 10 на дни, нещата отшумяват и вече няма го това главоболие, не ви е така неприятно. Благодаря ви, че отделихте време. Ще се радвам да споделите в коментарите какво мислите вие по този въпрос. Обичате ли да пиете кафе? Пиете го за удоволствие или от необходимост, за да ви даде енергия? Изобщо споделете, действа ли ви всъщност, тъй като често съм чувал, че има хора, които пият по 1, 2, 3, 4, 5 кафета и те в един момент просто спират да работят, което е нормално, организма привиква. Споделете вашия опит, ще се радвам да видя в коментарите какво мислите. До скоро, хубав и успешен ден!